Училищата се здобиха с голямо количество устройства от най-различен вид, големи, малки, с тъч екрани, без тъч екрани, най-различни, но с течение на времето не всички от тях влязоха в експлоатация или не се използват по начин, по който би могло да се използват. Това доведе малко или много до морално остаряване на техниката и доста често част от тези устройства, които са доставени по различни програми, закупени с различни средства, стоят неизползвани в шкафовете. Ръководството на 51-во училище взе решение да обнови своя парк от устройства, така да го наречем, и по-старите модели, които малко или много не се използваха, преминаха през една доста проста процедура по смяна на операционната система. На тях беше инсталирана операционна система Chrome OS Flex, което е нещо като улекотена версия на операционната система Chrome OS. По-голямата част от тези компютри седяха и прešлясваха в заряд боксовете, но след като ги флекснахме, така да се каже, вече могат да се използват съвсем спокойно. Chrome OS Flex е облачна операционна система. Тя се инсталира локално на устройството, но е направена така, че да работи с приложение и всичко да се случва в облака, общо взето в интернет, и да няма нужда да се съхранява локално, каквато и да била информация. Когато се използва Chrome OS Flex, операционната система вдъхва нов живот на старите устройства. Това означава няколко неща. Първо, че училището може да си спести немалка сума пари от закупуването на чисто нови устройства. Може да използва старите, леко обновени, още 5-6 години, в зависимост от моделите. В същото време операционната система позволява работата на различни потребители един след друг. Използваме нашите Google акаунти, дадени от училището ни. Изключително лесно е влизането в самия Chromebook. Това е много добра идея. Всичко е направено супер елементарно. Въвеждаме си имейл, парола, влизаме в профил и започваме да работим. Хубавото във всичко това е, че е доста зелен проекта, тъй като не изхвърляме старите устройства, те не прešлясват някъде, не се чудим как да се отървем, а отново са реновирани и се използват активно.